Ти нещо там, снаха, приятелка, имаш ли? Имаш? Имам. Няколко. В тая тъпа фирма, дето се заби... Мани, много знаеш и ти. И какво знам много? Знам, че взимаш 300 лева, нали? Толкова ли? А пък той пък въобще не е вкъщи. Те се вика, постоянно чати, постоянно го няма. Така. Вкъщи? Еми, ти да си вкъщи, ти тук пак те вкъщи няма. ли си го наричаш? Не е този апартамент, не е твоето вкъщи. Разбра ли? Ами не бе, Георги, Георги. Всяка втора дума Георги. Не си виновен, просто аз, защото не разбирам. Ма ти първо от себе си погледни, след това коментирай другите. Какво ми е на мене пък? Какво? Какво ми е? В главата ти е само Big Brother и Music Idol, това ти е в главата. И какво те интересува кой колко взима въобще? Ти, който видиш колко взимаш, се за заплати мислиш. Какво правиш по цял ден ти? Само перални купуваш и не знам какво купуваш. И гледаш не е вярно! Аз съм фризьорка. Ще млъкнеш ли? Няма! Ще млъкнеш. Край. Та откъде е? Чакай, Христо. Аз имам въпрос към тебе. Още ли се друсаш? Стига, бе! Изобщо как можеш да се появяваш така пред брат си? Баща ми, моля. Ти видя ли си се на кого приличаш? Абе, ти си по-зле от мен, Няма да бе! ме отваряш така! Пак са те били някъде. Или си бил надрусан, или си бил пиян. Все тая. Ако си дошъл за пари. Пари! Пари нямам. Дойдох да ти изям ориза с излетялото пиле и да ти изпия бирата.